Можем просто да ги измъкнем. Никога не бих си помислил. Какво? Казах, може просто да ги измъкнем оттам. Очевидно това би била идея. Как? Всеки затворен вход има изход. Ще организираме бягство. Ние ще организираме бягство. Да, не биха го очаквали от нас, нали? Не, изобщо. Не е това. И какво по-точно предлагаш да направим? Ами, вкъщи имам карти на Форс. От преди 20 години са, но мисля, че още върши. Откъде си намерил карти на затвора? Играх на домино с един полицай, реших, че ще ми трябват някой ден. Разбирам. Някакъв проблем ли има? Не, няма. Не, защото ме гледаш странно. Имаш нещо на носа. Добре, в такъв случай ще се преоблечем като доставчици на храна и чашафи и ще влезем през странични ход. Оттам ще стигнем до килиите. Аз имам известни умения с шперца. После как ще ги измъкнем незабелязано? Това ли за пране? Ако не вдигат много шум, ще ги измъкнем незабелязано. Между другото, кой ли ги издава на полицията? Нека да се разхождаме из Париж, да вдигаме на краката жандармерите, да пищим долу буржуазията. Имаш преди освен Доминик. Освен него, разбира се. Някой ги е издал. Може да е бил всеки. Може да е бил печатаря или пък някой сухтяж, докато не сме внимавали. А може да е бил някой близък, приятел, любовница, кортизанка, на която не е платен достатъчно. Всеки. Всеки, наистина. Между другото, не бях аз. Не съм казвал такова нещо. Знам, просто иска да го подчертая, Жули. Така, що може да е бил всеки, Жули? Мисля си, че трябва да сме адски добре с тази маскировка. И мисля, че можем да кажем дори тях, че сме ние. Ако шпионът разбере. Но, ти смяташ ли, че те ще ни се доверят, ако не знаят, че сме ние? Жора най-вероятно ще ми се довери повече, ако не знаят, че съм аз. Измъкваме ги от Форс. Разбира се, че ще ми се доверят. Но, можеш ли да си представиш Анжура да настоява да остане вътре за доброто на народа? Или пък, Фюи ще си помисли, че това е капан, заложен от тираничните. Схващаш картинката? Тогава ще трябва да ги убедим. Те ще ни познаят. Ще носим маски. От сега нататък аз съм скармуш, а ти Арлекин. Арлекин? Да. Добре. Ами за преподавачите? Ще се преоблечем като доставчици, които носят чапки, елейци, панталони и ризи. И всичките трябва да изглеждат носени. Къде ще ги намерят тя дали? Приятели по чашка и приятели от актьорската трупа. Най-хубавото нещо на това да са пияници е, че всичките дължат пари. Как да се замисли, и ти не дължиш. Наистина ли? Да. Имам добра памет за дългове. Идвам от полза. Всички се си мислят, че съм твърде пияна да се спомня. Има логика. Добре. Хайде да тръгваме. Знам човек, от който да вземе каруца и коне. Мисля, че ще се справя. Не знам. Смяташ ли наистина? Да. Пияницата и хипохондрикът. Ще го направим. Убеден ли си? Ако работим заедно, Морис, имаш ли ми доверие? Предполагам, че бих могъл. Добре, защото съвсем спокойно можем да свършим затвора или мъртви.